Данните за населението от информационна система ГРАО и отдел статистически изследвания във Видин бяха представени от управителя на Общинското предприятие социални дейности Лиляна Косовска. Показателите в общината по критерии за социална интегрираност, здравни социални услуги са следните. Общ брой на населението 59 391, общ брой на пълнолетните лица 42 779, общ брой на децата до 18 годишна възраст 7495, общ брой на лицата в надтрудоспособна възраст 14 996 лица, общ брой на пълнолетните лица с трайни увреждания 7210, общ брой на децата с трайни увреждания до 18 годишна възраст 429, общ брой на лицата с трайни увреждания 7639, общ брой на пълнолетните лица с трайни увреждания в трудоспособна възраст 2274 лица, брой на живеещите в домашна среда пълнолетни лица с трайни увреждания с определена чужда помощ 707, общ брой на лицата в надтрудоспособна възраст в невъзможност за самообслужване 4936, брой на живеещите в домашна среда лица в надтрудоспособна възраст в невъзможност за самообслужване 4194. А пряко отношение към социалните дейности в община Видин имат следните показатели и тенденции, изведени на база анализ на статистическите данни. След публикуването на първите демографски данни от преброяването на 3 октомври 2022 година на електронната страница на Националния статистически институт се установи, че населението на община Видин драстично е намаляло, както и че тенденцията е към застаряване и регресивен тип възрастова структура. Анализът на данните показва основните демографски проблеми в общината, които имат пряко отношение към социалната политика и системата на социалните услуги и към потребностите на населението от такива. Основните заключения на тенденциите в демографските процеси в община Видин са: тенденция към застаряване на населението и регресивен тип възрастова структура. В селата по-голямата част от жителите са над 65 годишна възраст, а броят на самотните стари хора сред тях е преобладаващ. Общ брой на лицата в надтрудоспособна възраст е 14 996 лица. Критично ниска раждаемост с тенденция към намаление. Общ брой на децата до 18 годишна възраст е 7495. Висока смъртност и отрицателен естествен прираст и продължение на тенденцията. Прогресивно намаление на относителния дял на лицата в трудоспособна възраст. Устойчива тенденция към емиграция и обезлюдяване на община Видин с ясно изразени външно-миграционни процеси и ниска гъстота на населението. Висок дял на хората с увреждания 7210 лица, както и на самотно живеещите стари хора, пръснати в многобройните села и махали в областта 4936. Заключението от така посочените данни е, че община Видин има силно изразен социален профил и голяма част от населението й попада в категории от обществото, за които е от изключителна необходимост както правилното и всеобхватно планиране, така и развитието и предоставянето на различен вид социални услуги.